След 50 здравето не се случва случайно. То се изгражда всеки ден с малки решения. Не са нужни крайни диети. Не са нужни изтощителни режими. Нужна е постоянна и осъзната грижа. Ето и 5 малки навика, но голяма промяна. Първо, започни деня с грижа за клетките си. Подкрепи тялото си с балансирано хранене и полезни хранителни вещества. Второ, движи се всеки ден. Разходка, йога, леки упражнения. Костите и мускулите обичат движение. Трето, подкрепяй червата си. Здравите черва означават по-добро усвояване и по-силен имунитет. Четвърто, намали стреса. Дишане, природа, време за себе си. Хормоните ти ще ти благодарят. И пето, бъди постоянна. Не еднократно. Не за седмица. Всеки ден, малко по малко. След 50 не губиш стойност. Ти навлизаш в златен период на осъзнатост. Но тялото ти има нужда от съюзник. Бъди този съюзник. Аз избрах за себе си да подкрепям организма си с движение, минерали и супер храни в капсула, като част от ежедневната ми грижа. И вярвам, че здравето се изгражда. Не се чака. Ако избираш да се грижиш за себе си от днес, напиши "Избирам здраве" и аз ще се свържа с теб.